Доктор Мирослав Стойков от катедрата по дентално материалознание и пропедевтика на протетичната дентална медицина към Медицински университет Варна получи грант за участие в 93-та годишна среща на Немското дружество по оторинолорингология, хирургия на глава и шия. 93-та среща на обществото по оторинолорингология на немските колеги ще се проведе през месец май в Хановер и основното мото на конгреса е интерфейс, фокус върху хората и технологията, нови технологии в медицината. Доцент Милков е член на Немското дружество от 2002 година, а от 2019 е негов кореспондиращ академичен член за България. Дружеството дава шанс на млади учени и студенти да участват в годишните срещи, като им отпуска грант за пътуване и настаняване. Кандидатите са много, но грантовете са ограничени и ги получават най-добрите. Изключително ползотворно е младите ни колеги, които са завършили преди 1-2 години, да посещават такива форуми, тъй като това дава на първо място голяма представа и сверяване на часовника с медицинските постижения в Западна Европа и целия свят. На второ място те придобиват ясна представа и имат възможност да се докоснат до най-новите технологии на изложенията. Също така е много важно контактите, които се създават на тези форуми. В 93-та годишна среща на Немското дружество по оторинолорингология, хирургия на глава и шия, доктор Мирослав Стойков ще участва с постер за връзката между медицината на съня и вестибулогията. Той ще представи данните от свое проучване за това дали при пациенти с сънна апнея се наблюдава дисбаланс на тялото. Такова изследване в България още не е правено и с това доктор Стойков е предизвикал интереса на дружеството. Ви събираме още данни, на които ще бъдат част от този постер. За колко пациенти става дума? Около 100 пациенти. Доктор Стойков още от студентските си години активно участва в симпозиумите на дружеството по обструктивна сънна апнея и хъркане, нашето национално дружество, така че той е събрал достатъчно опит и като студент, и вече като дентален медик и се надявам в неговият пълен успех на този конгрес. Това ще бъде първото участие на доктор Стойков в конгрес извън нашата страна.